Политическият съвет на коалиция Обединени патриоти в сряда бе провален от НФСБ и ВМРО. Хората на Красимир Каракачанов и Валери Симеонов се притесниха от факта, че медиите ще разберат каква е истината за отстраняването на Волен Сидеров от председателското място на парламентарната група. Лидерът на Атака показа документи, в които се вижда, че коалиционното споразумение е нарушено в цели 7 точки. Но вместо да се извинят и да признаят грешката си, представителите на ВМРО и НФСБ излязоха от срещата, защото се страхуваха тези истини да не бъдат показани по медиите. Добре, що гледате тогава? Добре, Волен, имаш много ценно качество, обаче в материята не разбираш. Просто не разбираш. Коалиционно споразумение, споразумение. Измама не разбира, наистина, да. Е, там може би разбираш, не знам. Не, там не разбирам, това е вашата материя. Мисля, че по-скоро там сте силни, особено ти, да, прекрасни си. Продължавай така, само така направи. Имаш такова. Добре, спирам, но защо да стоя? Седни да си за да спирам. Да спирам. Няма да обижда се. Обиждам? Те обижда, ти му кажа, че не разбира разлика. Ами не разбира. Това обижда, ай малко да се образява с усещане. Това обижда 4 месеца, както виждаш си говори. Ти обижда, стига. Тюка, тюка, кажеш обида, айде. Айде сега. Айде сега. Не си обидя, айде стига. Ама една обида с която си. Може ли да приключи, че е патрон на гейпа? А? Че водещ е силовото вице-премьер. Няма патрон, патрон. Той е силовото вице-премьер. Не знам дали съм казал, но силовото вице-премьер, който отговаря за тези, които охраняват гей-парада. Не е ли така? Не е така. Не е така. Не е така. Защо ми отговоря на просто сега? Еми, защото имам въпрос. Може ако пратиш по предназначение към младен. Айде се. От уважение? А, от уважение. Ти имаш уважение. Да, естествено. Така е. Не, търнението е така. Добре, знаем, че е така. Той отговаря за На вас, да ви кажа колко пари покачи МВР да охранява вашето мероприятие, което дори не беше регистрирано в страната. Бях достатъчно толерантен. Обаче спряхме на памет до Галевски. Без значение, но беше. А, няма значение. Как да няма значение, че сме спряли на Галевски? Как да няма значение, че сме спряли на памет на Галевски? Не, става въпрос, че става въпрос. Не, не. Истината е просто, че има си закон. Само, че вие сте го спазили. Няма ли? Той има така, и протестиращи 13-та година обръщаха София. Той има и споразумение между трите партии. Нито една точка от споразумението не е нарушена. Погазихте нито една точка. 7 точки, господин Веселинов. Това са, това са твои интерпретации или по-скоро интерпретации на хора, които желаят да се харесат. Член 11-та линия 5. Някакъв. Юристите. Много добре знаете, че сте ги погазили. 7 точки. Нищо не е погазено. Що не си признаете? Спазена е закона, спазена е конституцията. Погазихме. Спазена е волята, да, на групата. Бързахме, бързахме. А пък... Искаме да те изключим. Че бързахме. няма споразумението точка Волен Сидеров е вечен председател на нещо. Съжалявам. Така ли го изкарвате? И така го изкарвате ви. А има ли точка Каракачанов вечен вице-премьер? Няма. Нищо не е вечно. Както веднъж си казахме с теб, нали? Тогава какво? Защото е срам от това да бъдеш редови депутат, аз не мога разбера. Защо ви е срам да си признаете, че нарушихте 7 точки? Ето ги. Ето пред защото не сме ги нарушили. Ето ги, пише ги тук. Ви. Знаете много. Айде, скажи ми. Айде, много добре ги знаете. Добре. Айде. Чакай, нали се беше така направ? А ето какво бе и отношението на ВМРО и НФСБ към представителите на медиите. Не, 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 не,
Нямаме желание да присъстват медии и колеги. Господин Чуфо, господин Сидоров, снимайте си ги. Колко се купуваме. Бегал от тук. Бегал от тук. Аз съм човек с габарити достоинство. Тази коалиция няма, не го ли разбрахте? Бегал от тук.